Здравейте отново. Почти 300 км вече сме изминали по магистралата в Гърция. Караме се с 130, колкото е ограничението. Остатъчен ток имаме за още 150 км. Но на Кирково, преди Маказа, заредихме 15%, което е някъде 9 кВт. За всеки случай да имаме, понеже и е спокойно на жената. Иначе щяхме да си стигнем. Така че ето ги тези 300 км. Дори да махнете 15% от тези 38, които има в момента, ще има пак 23%, което е напълно достатъчно за тези 300 км и за още 50 дори да стигнем където желаем. Друго какво да добавя? Няма какво. Усещането и пътуването е приятно, с изключение, че кията не е малко е шумна отзад. Багажника, където би трябвало да има резервна гума, има едни стереопори. Ламарината в багажника не е изолирана с някаква микропориста гума за обезшумяване. Но общо взето шофирането е много приятно, спокойно, круиз контрола си работи. Опцията да следи маркировката е чудесна. Дори при висока скорост следи маркировката, помага да не хване мускулна треска на ръцете. И общо взето кола, цена, батерия е перфектното решение дори за първи автомобил. Hyundai Kona също е с 64 кВт батерия. Ценово също е доста изгоден автомобил. Дори на 5 години батерията не е мръднала. Да не пропусна пресечката. Пристигаме до нашата дестинация. Може би имаме още 20 км, но това няма да отнеме много проценти, защото вече излизаме от магистралата. Високите скорости няма да харчат така батерията. 18 градуса е в момента температурата. След магистрала и след може би по магистрала 150 км, защото до Маказа, от Пловдив до Маказа е 150. От Маказа надолу имаме голяма регенерация, защото слизаме от високо. И вече на магистралата имаме около 130 км с 130, 120 и това си харчи. В момента средният разход е 17,2, което е чудесно. При 64 кВт батерия 300 км са 51-52 кВт може да изгори за 300 км с комбинирано каране 90 и на магистрала 120-130. Колата си заслужава, много добра